Добър вечер, гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а мой гост, макар и виртуално, тази вечер е Евгений Кънев, управляващ партньор в Маконис, инвестиционно-консултантска компания за сливани и придобивания. Впрочем, една от най-интересните финансови новини днес е, че световните сделки, т.е. целият обем на сливания и придобивания в глобален мащаб, през тази година вече надминават 4,1 трилиона долара, което представлява нов абсолютен рекорд. Стария рекорд, между другото, е от 2007 година. Дали това е някаква аналогия с кризата, която ни удари след това? Това ще попитам сега Евгений Кънев. Евгений, чуваме ли се? Здравейте! Да, здравейте! Коментирайте, моля ви, новия рекорд на M&A сделките в световен мащаб. 4,1 трилиона долара. Да, не се изненада този обем на сделките, поради факта, че в момента има излизане, както всички знаем, от пандемията, оздравяване на световната икономика и процесът на оздравяване всъщност е свързан с все повече сделки, които са от различен порядък и различен характер. Но предвид факта, че има и доста свободни пари на пазара, знаете и политиката на централните банки, съответно много фирми така в ситуацията предпочитат да растат чрез придобиване колкото органично предвид трудностите на пазара. Сега един от коментарите, чуваме ли се? Причина защо? Да. Един от коментарите, който чух и прочетох, е, че говорим за по-голям обем сделки на по-ниска стойност, относително по-ниска, разбира се, сделки между 1 и 10 милиарда долара и липса на такива блокбъстери, които са над 50 милиарда. Причината е, че повечето сделки се движат от финансови инвеститори, които имат по-малки мащаби от така на инвестициите и порядък на сделките, отколкото така наречените стратегически инвеститори. И това е също част от политиката на търсене на възвръщаемост при изключително ниски лихви. Знаете, голяма част от свободните пари, вместо да стоят по банковите сейфове или по банковите сметки, се на сочват към инвестиции в такива специализирани фондове, които от своя страна търсят такива проекти, чрез които може да се консолидират отделни индустрии, отделни сектори, да се решават казуси, свързани с в момента с доставките. Но най-често е свързано с консолидиране на секторите, които в последствие тези сделки се препродават на стратегически инвеститори. Тоест, така се каже, черната работа по вертикална или хоризонтална интеграция много често се върши от тези финансови инвеститори, след което те излизат и на тяхно място идват стратегически инвеститори, когато рисковете са по-малко, отколкото в момента. Тъй като в момента всички сме наясно, че е доста така, бих казал, рискова средата за огромни инвестиции, блокбъстери. От една страна има напечатани страшно много нови пари и огромна ликвидност на пазара. От друга страна много компании по време на пандемията бяха поставени под натиск и са принудени да се продадат, може би, по-лесно, отколкото биха го направили в други времена. Това ли е основният двигател на тези M&A сделки? Не, аз по-скоро не мисля, че двигателят е затруднено положение на отделни компании, а просто предвид новата ситуация в света, да кажем, рисковете свързани с геополитическото напрежение между Китай и Съединените щати, търсенето на място по слънцето на нови играчи от азиатските пазари, зелената сделка в Европа, да кажем, проблемите с климата. Всички тези неща са свързани с създаването на много казуси и свързани с неизвестни бизнес модели все още.
И рисковете, свързани с утвърждаването на нови, на нови бизнес модели, много често се поемат от финансовите инвеститори. Те, знаете, в зависимост от своя клас, от Angels до Private Equity и Buyout фондове, всъщност търсят или иновативни компании, или иновативни проекти, или проекти, които консолидират отделни вериги на доставка, или проекти, които консолидират цели индустрии, тъй като знаем, че колкото си по-голям, толкова по-голям шанс имаш да запазиш твоите позиции. Тоест, работата на финансовите инвеститори е именно да търсят нови решения след пандемичната среда, които решения да бъдат апробирани, така да се каже, да бъдат проработени и в момента, когато те донесат стойност, ако донесат такава, съответно да бъдат препродадени на стратегически инвеститори. Това е тяхната работа на тези финансови играчи. И да ви помоля за коментар, случайно или не, досегашният рекорд за най-голям обем сделки по сливане и придобивания глобално е 2007 година, която е предкризисна. След това става фалита на Леман и доминото от финансови фалити и тръгна и финансовата криза настъпи. Уместно ли е да търсим такава аналогия за това, което предстои сега или напротив? Уместно е, дотолкова доколкото тогава беше краят на един икономически голям цикъл, след което започна голямата рецесия. И все още така, имаше доста свободни пари на пазара. Знаете, тогава именно се развихриха и тези фондове и ценни книжа в Съединените щати, които доведоха до срив на ипотечния пазар и предизвикаха криза. Но сега в момента реално сме в началото на нов цикъл, който на практика пандемията приключи най-дългият цикъл някога в световната икономика на растеж между 2009 година, а именно голямата рецесия, и 2020 година, началото на пандемията. Това е най-дългият цикъл, отбелязан в световната история на капитализма, така да кажем. Сега в момента именно сме в началото на възстановяването след кризата, която беше, би казал, подпомогната от пандемията, не че заради пандемията се е случила непременно. И тя е свързана с много неща, свързана е с новата среда, свързана с края на карбоновата ера, свързана до някъде и с това, че има изключително нови технологии, които търсят своят път, свързана е с четвъртата индустриална революция или четвъртата вълна на глобализация, където трудът става глобален също. Тоест има ново направление, не едно и също. Революцията в биотехнологиите, естествено, не трябва да пропускаме. Дигитализацията, световен мащаб, търсят се нови дигитални модели. Всички тези неща дават ръст на едни бизнеси, свързани най-вече с технологиите, и съответно виждаме как традиционните бизнеси, виждаме така и по борсовите индекси, много от тях губят стойност във времето. Така че да, има връзка между предният и сегашният модел, извинявайте, фаза на растеж на придобиванията, но причините са различни. Разрешавате ли, господин Кънев, да ви вкарам в българската реалност, действителност, наша родна, без да влизаме в политически разговори и коментари, разбира се, но една от топ темите на днешния ден е решението на Конституционния съд по казуса за Кирил Петков, а именно решението, че указа за назначаването на служебното правителство, това от май месец, е противоконституционен. В онази му част, която касае назначаването на Кирил Петков за икономически министър. Та въпросът ми е, какво би станало при хипотеза, в която сега има серия от атаки, съдебни дела срещу решения, които той е взимал в качеството си на икономически министър. Може ли това да представлява икономически риск за страната и да доведе до някакъв икономически хаос? Не съм напълно компетентен в ситуацията, но според мен няма да има никакви казуси, защото сегашният министър на икономиката
ще преподпиша всички заповеди на Кирил Петков. Разбирам. Как изглежда пазара на сливани и придобивания за България конкретно в последно време? Ако има някаква новост, тя е свързана основно с това, че все повече проекти на пазара има за консолидация на отделни индустрии, тъй като пазарът е малък и фрагментиран. От наша гледна точка имаше такъв проект в агроиндустрията скоро, където имаше вертикална интеграция на играчи в този сектор. В момента, примерно да кажем, има консолидация в телекомуникационния сектор, също, която е най-много интересна, предвид разместванията на пластовете и интеграцията на телефония с телевизия, интернет и така. Консолидирането на телекомуникационния и медийния сектор, бих казал. Иначе, що се отнася до сделките на България с външния свят, свързан с веригите на доставка, България продължава да е интересна по две линии. Едната линия е тази, свързана с IT индустрията, която почти изцяло работи за международните пазари и най-често сделките за придобиване на ресурси, т.е. на IT кадри и много по-рядко за IT решения. А що се отнася до индустрията, отново българската така индустрия е интересна за сделки, които преместват някои производства от по-далечни към по-близки дестинации до основните им пазари. И България, както сме говорили, в рамките на Европейския съюз дава доста добри условия за всички, които искат да си понижават производствените разходи, които искат така да оперират в сравнително по-малко рискова среда предвид европейските регулации и факта, че България е част от Европейския съюз. Какви рискове за българската икономика виждате в контекста на това, че се намираме в абсолютен пик на четвъртата вълна на COVID? Днес имаме абсолютен антирекорд за новозаразени. Вчера имахме абсолютен антирекорд за починали. Имаме доста силен инфлационен натиск. Говори се, че горивата по колонките на бензиностанциите ще продължат да растат, предвид факта, че петрола на международния пазар, макар че леко пада, днес е доста висок. Как виждате ситуацията в България? Аз мисля, че всички рискове, независимо от техния характер, които съществуват в по-голямата си част, са политически, свързани с политическия риск. Примерно да кажем, да вземем икономическия аспект на пандемията. Самият факт, че имаме най-лошата ли, как да кажа, вакцинационна кампания с най-нисък дял на вакцинирани в Европа, сам по себе си предизвика огромни проблеми на нашата икономика, защото затруднява комуникациите и с другия свят. Знаете, като се червена зона, това ограничава пътуванията, има други ефекти, лош имидж и така нататък. Всичко това се дължи на, естествено, много фактори, най-вече на лошото управление на пандемията, което представлява най-големият политически и икономически риск за нашата икономика. Още повече предвид сътресенията, които най-вероятно ще се случат в хотелиерския туристическия бизнес, свързан с COVID-сертификати и така нататък. Също не трябва да се пропуска това, че България предвид политическата криза, която се намира с невъзможността да се излъчат на правителства от два парламента подред, и необходимостта да се вземат тежки решения от служебно правителство. Това също затормозява изключително много бизнес средата. Примерно, дори давам пример с това, че наши проекти не могат да вземат лицензии разрешителни, да кажем, за строителството на ВЕИ мощности, точно защото никой не ще е в момента да поема никакъв риск, дори извършвайки своите служебни ангажименти от страна на държавата. Изчаквайки създаден кабинет, който да поема такива рискове.
както, така ги, както те ги определят. В този смисъл бягат от отговорност и отлагането на много важни решения, които касаят индустрията, бизнеса, заради това, че е служебен кабинетът, също много запромозява бизнес средата. Отлага се, много инвестиционни проекти се отлагат, чакайки именно редовен кабинет, извинявайте. Знаете също каква е ситуацията и с плана, който все пак позитивно погледнато беше вкаран в Еврокомисията, плана за възстановяване и устойчивост. Но този план най-вероятно няма да мине, точно защото няма кой да поеме политически ангажимент за затварянето на дата за затварянето на Мариците изток, Марица изток. Нали беше посочена някаква индикативна дата от порядъка на 2.38, нещо такова беше казано? Да, аз имах предвид, поемането ангажимент за приемлива дата. Е проявен за Европейската комисия и това, което най-вероятно би било да се може да договори, тъй като е известно, че ние не успяхме да договорим дерогация, отлагане във времето на затварянето на нашите тецове, за разлика от Полша, да кажем. И по-скоро мините имам предвид, а не толкова тецовете, което съответно ни поставя под огромен сблъсък, би казал, с Европейската комисия. Най-вероятно нашия план няма да бъде приет точно по тази причина. Другата причина е вечният проблем с прокуратурата и с място и съдебната система, тъй като ясно, че пари няма да се получи България, докато не се поеме ясен ангажимент за правна реформа, за съдебна реформа, която също влияе изключително много върху бизнес средата и това се вижда от нивото на инвестициите. Които да, но получат. Това изисква също така стабилно управление и консенсус политически. Да, това е също огромен проблем. Това също е част от причините за липса на възможност за създаване на кабинета, именно защото няма съгласие около какво трябва да бъде съставен този кабинет и каква цел, каква програма трябва да преследва. Интересите са доста противоположни, би казал. Част от партията иска запазване на статуквото и модела на раздаване на пари от държавата по начина до сега, а други искат просто модернизация на държавата и нейното сближаване с интеграция с Европа, така както беше заложено по принцип в началото, влизайки в Европейския съюз. Като казахте Европа, един последен коментар на равнище Еврозона и Европа. Европейския стабилизационен механизъм предлага промяна в основополагащи договори, свързани с размера на дълга спрямо брутния вътрешен продукт на всяка държава. Сега е 60% границата. Предлага се увеличаване на тая граница до 100% от БВП, която впрочем от някои държави отдавна е задмината. Това как бихте коментирали? Ами аз мисля, че това е по-скоро търсен начин да се озакони нарушаването на мастерските принципи, които, както сам казвате, много държави вече са нарушили. Аз предполагам, че са повече от половината дори в еврозоната. И невъзможността тези дългове да бъдат изплатени още повече предвид очакваното вдигане на лихвите в близките години, което още по-би затормозило икономиките на основно Южна Европа. Как да кажа? Значи, по принцип, мастерските принципи и механизми бяха измислени за други времена и от една страна буди притеснение увеличаването на възможността за толкова голям дълг равен на брутния продукт. От друга страна, аз мисля, че това е просто единствено възможен начин в момента да има някакво съгласие около политиката в еврозоната, защото, както се оказа, политиката, която беше следвана от еврозоната по германския модел от 2012 година, общо взето работеше в полза на северните държави. Ма и сега нещата в Германия отиват в посока на коалиция Светофар, т.е. водена от социал-демократите там. Възможността и хипотезата, при която и Германия отпуска колана, изглежда съвсем реална.
Ами аз съм сред тези хора, които смятат, че това е просто няма просто други алтернативи. Промениха се времената, няма как да имаме достатъчна гъвкавост в отделните държави, ако се конкурираме с други пазари, като Китай и Щатите, където парите печатат, никога не са били проблеми. В този смисъл, ако няма достатъчна гъвкавост на монетарната политика, Европейския съюз няма да оцелее. Всъщност бих споменал за вашите зрители, че не е тайна, че на практика Европейската централна банка в голяма степен компенсира липсващата федерация или държава, която реално е нужна, за да просъществува еврото. В този смисъл и отрицателните лихви бяха механизъм за трансфер на пари от север към юга, които пък компенсират търговските потоци. Примерно, да кажем, Германия всяка година печели 1 трилион от търговията с другите държави от Евросъюза. Нали? Но, както се казва, излишъците по нейната сметка са пасиви по сметките на другите държави. И това нещо няма как да просъществува с една валута, ако няма някакви гъвкави механизми, по които се подпомагат отделните страни, както между другото е в Съединените щати. Отделните щати получават също инжекции от федералният бюджет, когато има проблеми. Тук, понеже няма такъв бюджет, самата Централна банка изпълнява квази функции по подпомагане на правителствата с количествените улеснения, изкупуване техните книжа. Самата тя не е само кредитор, а е маркетмейкър точно за тези ценни книжа. Така че, промени за света. Аз също не съм така, съм скептик и това, че само печатането на пари е проблем за инфлацията. Инфлационните очаквания, които за момента са само очаквания, колкото реална висока инфлация, тъй като най-високата измерена инфлация до момента е в щатите около 5%, което е съвсем нормално като цяло. И има в момента по-скоро проблеми с горивата заради голямата разлика ножица между търсене и предлагане, но това според мен ще се промени до няколко месеца и цените отново ще спаднат. Така че все още съм скептик, че има толкова голяма инфлационна вълна, както повечето икономисти смятат. Добре, благодаря много за анализа, който направихте. Пазете се, бъдете здрав. Благодаря.